Ето каква е тайната на дългосрочният успех в продажбите. И това, което ще ти кажа сега, най-вероятно ще ти прозвучи като клише, но го чуй още веднъж, защото е факт. Това, за което говоря, е постоянството. И да, най-вероятно сега ще кажеш, ама това съм го чувал 100 пъти и повече. Виж, не е излишно да го чуеш още веднъж, защото ако не го правиш, означава, че не го знаеш. Постоянството е ключово в продажбите. Ще ти дам пример с дървото. Ако сега излезеш и посадиш дърво, няма да очакваш да е пораснало утре сутринта, нали? Същото е и в продажбите. Всеки ден има ежедневни задачки, които трябва да се изпълняват. Всеки ден. Не можеш да очакваш да си супер успешен в продажбите, ако провеждаш 4-5 търговски разговора през месеца. Няма как да се случи. Всичко това се забравя. Продажбите са умения, които се освояват. И се освояват с постоянство и практика. Не можеш, ако работиш онлайн, да постваш от време на време някакви материали или някакви видеа и да очакваш алгоритъма на социалната мрежа да те показва на всички твои последователи. Бъди постоянен. Колкото и да ти се струва, че не можеш днес да направиш някой от задачите, въпреки всичко, бъди постоянен. И ще завърша естествено с един от постоянните ми призиви. Ако това ти е полезно, последвай ме за още.